Как с малко пари да изкарваш много. Не ти трябва да търсиш безброй сделки, за да направиш много пари. Трябва ти голям капитал, за да търгуваш умно и професионално. Само 4 сделки на месец с $100 000 акаунт ще донесат около $15 000 печалба. Разбира се, фъндед акаунтите имат своите правила, които ти трябва много добре да знаеш. Аз сега ще ти покажа някои от тях. Тези правила всъщност ще ти помогнат да станеш истински дисциплиниран трейдър. Първото най-важно правило, което трябва да знаеш и трябва да следваш, е спрямо стартовия капитал за самия ден. Не трябва сметката ти да пада под 5%. Или казано, ако ти се събудиш днес с $120 000 в акаунта си, 5% от тази сума са $6 000. Тоест, ако ти загубиш или наживо твоите сделки паднат под $6 000 за самия ден, ти ще изгубиш акаунта. Второто най-важно правило е сметката ти да не пада под 10% от стартовия капитал, който ти е предоставен. Тоест, ако са ти предоставили $100 000, не трябва сметката ти да пада под $90 000. Третото най-важно нещо е 2 минути преди и след новини ти не трябва да пускаш сделки. Тези сделки ще бъдат зачетени за грешни и може акаунтът ти да бъде спрян. Има още изисквания, които преди ти да закупиш своя фъндед акаунт от съответната фирма, трябва да прочетеш изискванията в секцията за въпроси. Трябва да се запознаеш с всеки един детайл до милиметри, защото има фирми, които имат много скрити правила, имат правило за консистенси и какви ли нещо рути, които буквално ще ти пречат да успееш с този акаунт. Затова аз лично препоръчвам на тази фирма, тъй като аз лично го използвам в момента, доволен съм, работи, има много хубави условия и като цяло ви го препоръчвам, а сега е и на 50% намаление. Просто няма такава оферта да намерите никъде. Това беше, приятели, за днес. Ако искате да се занимавате с трейдинг, може да ми пишете. Предлагам цялостно обучение, менторство, както и Discord група, в която качвам анализи и сделки на пазара, както и ежедневна комуникация с моите ученици, както и с вас. Общо взето, ако сте нови в този занаят, ще ви бъде показано абсолютно всичко от до. Аз ще бъда до вас, ще ви помагам с техническите анализи, фундаменталните анализи, както и с първите ви сделки в трейдинга. Това беше за днес. Успех и до нови срещи!